Този кръг ви питаме, кои са единствените двама треньори, водили Бероя и Локомотив Пловдив, заменяйки се последователно първо в единия клуб, а след това в другия, в два различни сезона. Тоест говорим за двама едни и същи треньори, последователността е една и съща, в Бероя, в Локомотив Пловдив, но се случва в два различни сезона. Отговорите на сайта GongBG. Към резултатите от днешния ден и разбира се програмата от тук.